Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Росен Петров, а вие сте с Операция История, предаването, в което всяка неделя, точно 16.30 часа, търсим истините за българската и световната история. Опитваме се да разберем какви сме били ние българите в миналото, за да знаем какви можем да бъдем днес и, разбира се, най-важното, какви можем да бъдем утре. Днес ще говорим по много интересни и важни теми, ще потърсим отговор на един от най-актуалните исторически въпроси. Защо и как продължава битката или спорът за историята с нашите приятели от Северна Македония и дали някой по света най-накрая ще чуе обективната истина от обективните учени. Затова ще говорят големия български историк, професор Даниел Вачков и издателя на уникалната двутомна книга «България и Македония. История и политика» Димитър Димитров. И внимание, днес ще си отговорим и на един от най-важните въпроси. Какво се случва с цените на земеделските стоки и храните по магазините? Какви са историческите корени на тази криза? А при мен ще бъде колоритният глас на Северозапада, главният асистент от Селскостопанската академия Йордан Малджански, който, забележете, е написал една книга с изключително интересното и, бих казал, оригинално заглавие «Ще ни бъде ли?» Демек, «Ще ни бъде ли?» Не пропускайте това интервю, което търси отговор на този хамлетов въпрос. Ще ни бъде ли? Ще ни бъде или няма да ни бъде с тези цени и с това селско стопанство? В рубриката «Тяхната история», само два дни след деня на освобождението, нашия национален празник, ще говорим за един тотално забравен, изключителен българин, водач на огромното Видинско въстание от 1850 година. Въстание, за което знаем малко, въпреки че то според някои следователи е по-голямо от Априлското, и за този човек на име Иван Кулин, за който не знаем почти нищо на масово ниво, а за мнозина това е княза или кнеза на революцията, избрания да бъде първи несломимия войвода Иван Кулин. За него ще говори Ивайло Шопски. Всичко това е още много факти в предаването «Операция История», предаването за нещата, които ни правят българи. Уважаеми зрители, има една тема, която виси като дамоклиев меч над българската национална съдба и определено е нещо като нашата голгота, особено в по-новата ни история. И това, разбира се, е историята с Македония. Заради тази земя България е водила 4 войни, дала и стотици хиляди жертви. Да не говорим по какви жертви са дали самите македонски българи извън тези войни. В една истинска жарава от кръв и мъка. Не случайно на времето в един прекрасен сериал, казваше се «Мера според мера», главният герой Каратанас казваше в началото: «Македония идва от мъка». Много е трудно да се говори академично или свръхобективно по тази тема, изтъкана от емоции. Миналата и тази година обаче в две части излезе от печат може би най-обемното дело на българската научна общност по темата за Македония. Книгата «България и Македония. История и политика», казвам най-обемното дело в последно време. Сега ще ви я покажа. Това е първа част. А тази книга е много добро дело, защото в нея реално е писал и работи от света на българската наука, историци, археолози, генетици, етнографи, които ясно и академично излагат фактите по цялата проблематика. И още нещо много важно. Доколкото знам, а всъщност вече мога и да го покажа, книгата е преведена на английски език, първи том, и ще бъде изпратена до ключови европейски световни институции и библиотеки. Например, библиотеката на Конгреса на Съединените щати, за да бъде в достъпна форма и за други читатели, не само българи. Тоест да бъде не само на български език. Сега при мен са директора на Института за исторически изследвания на БАН, професор Даниел Вачков. Той е член на смесената българо-северо-македонска комисия и издателя на книгата от издателство Тангра, съставител, така, основен организатор на процеса, господин Димитър Димитров. Добре дошли. Професор Вачков, ще почна с един въпрос към вас.
Важно ли е и може ли светът чрез една книга, колкото и да е хубава и добре написана, да разбере обективната истина за българо-македонските отношения, за това кой е крив и кой е прав в този вече прословут спор? Веднага ще ви отговоря с една дума или с две думи. Да, много е важно, защото това е една тема, която принципно, трябва да кажем, в продължение на десетилетия е била подценявана от нашата наука и от нашата държава. Някак си още това се забелязва още в зората на третата българска държава, да не се представят пред света българските тези. Ние сме толкова убедени, че това е ясно, че това е истината и че едва ли не всички трябва да го знаят, че когато ние ще представяме нашите претенции, се оказва, че ние нямаме достатъчно подготвена среда, в която да разберат за какво става дума. И сега това трябва да се компенсира. Разбира се, с една книга се съмнявам, че ще стане, но това е началото, едно добро начало. А как си обяснявате, че една държава, която е, извиняйте, водила 4 войни, не е обърнала внимание на факта, че светът трябва да е запознат с нейните претенции? Това много мои колеги са го анализирали и в някакъв смисъл наистина е проява на тази вяра на българите, че нещо, което е ясно, известно, то не се нуждае от защита, от представяне. Значи това, че това население в Македония преобладаващо е българско, се е смятало, че това е даден факт, който е известен на всички. А в крайна сметка трябва да сме наясно, че никой не е длъжен да знае сложните проблеми на Балканите и общо взето това трябва да бъде и наша работа на историци, на политици. Сега, във връзка с това, което вие казахте, абсолютно съм съгласен, че Македония е голямата болка на България от освобождението насам. Това, че Македония няма да се включи в пределите на свободна България, ще бъде първата голяма травма за след освобожденското българско общество. И да, наистина към Македония българското общество винаги ще има едно особено отношение, особено чувство. Но веднага искам да уточня, че независимо от тази емоция, тези чувства, ние в тези книги сме представили едни изключително обективни изследвания, които са базирани на извори, на източници, автентични. Тоест, в никакъв случай това емоционално отношение към Македония не е повлияло на изследванията и всъщност това е и големият плюс и факта, че ще се преведе, защото да, веднага може да се парира от Република Северна Македония или от други среди, които не желаят да приемат българската теза, да кажат, това е българската гледна точка или българска пропаганда. Но когато ги прочетеш тези неща, когато видиш как се аргументират тезите, тогава много трудно е да кажеш, че това не е научна теза. Това е най-голямата заслуга, която моите колеги, както от Института за исторически изследвания, така и от факултетите на водещите български университети, историческите факултети на водещите български университети, са направили едно много солидно научно представяне на общата история, която имат България и Македония. Господин Димитров, вие като основен организатор така на проекта, също си виновник той да съществува. Кое беше най-трудното? Кое ви накара да го направите? Началото беше най-трудно с академик Марков, който се явява и научен ръководител на изданието. Първите разговори с него и с хората, които евентуално биха подкрепили тази книга, тъй като тя не се финансира от държавата. Едно скъпо така упражнение. И те застанаха зад нас да се намери екипа, който да почне да прави това издание и то да бъде, да се казва, отговарящ на всички световни стандарти. И тук вече благодарение на тези над 40 автори, които се включиха в книгата, тя да се случи. Тъй като всички теми, които вълнуват зрителите и въобще читателите на темата Македония, са се опитвали в тази книга да ги информираме. Тоест от първи сведения за нас и българите и македонците до ден днешен с послеслова на професор Ангел Димитров. Аз съм чел първата част и тя започва наистина с най-ранната история въобще на Балканите. Не е пропусната Александър Македонски, не е пропусната тракийската проблематика. В смисъл, наистина,
блестящо, обективно всичко се представя. Вие като член на тая прословута комисия, която вече стана нарицателна, как ще погледнат на книгата вашите македонски колеги? Вижте сега, моите колеги от Република Северна Македония имат едно много особено и за мен общо взето непонятно отношение към изворите. Значи те са склонни да релативизират всичко, да кажат, че да, в изворите са споменати българи, говори се да бъде, но това не трябва така да се разбира. Не, добре, като на битълския надпис на Иван Владислав пише, че е българин, как да се значи, разбира? Значи, включително чух някакво обяснение, че не можем да бъдем 100% сигурни, че това е автентичен документ. И се правят някакви намеци, че едва ли не, тъй като Първата световна война, въпреки че е открит по-късно, Първата световна война български войски били влезли в този район. И едва ли не, ние сме го създали този някой напис не го и сме го скрили да го намерят и в един момент да видят. Значи, да. Вижте, значи, това е едно. Ами, как е станало с автори византийски като Скирица Кедрин, които говорят същото нещо? Как е станало с Яхия Антиохийски? Нима имаме такива способности да фалшифицираме цялата... Пътуваме във времето. Значи, вижте, тяхната позиция е изключително, аз съм им го казал, неубедителна в научно отношение. Да не кажа нещо по-силно. Но когато се опитваш да изградиш един наратив, който трябва да докаже, че няма нищо общо между България и Македония, ти влизаш в едни невероятни противоречия с изворите. Невероятни противоречия. Слава Богу, българските историци нямаме този проблем. Ние работим с извори, ние работим с коректно интерпретиране на изворите. Не казваме, примерно, някой, който се обявил за сръбски княз, да кажем, той е български. Не казвам еди кой си Стефан Душен или е, въпреки че примерно има и може да се намери връзка. Стефан Душев, Стефан Душен, майка му е българка. Но някой да е твърди, че е българин Стефан Душен, да. Докато при тях ясно определен Самуил, български цар, цар на България, и казват не е така. Всичките извори са еднозначни. Така че какво да ви кажа сега, аз не очаквам, че тази книга на моите колеги от Северна Македония ще им обърне цялостно представата. Значи, те познават изворите. Те са виждали изворите. И въпреки това, сега, важното е преводът на английски да излезе, да се прочете от мои колеги от Европа, от Щатите, които също така да научни историци, специалисти, които работят с инструментариума на историческата наука, т.е. изворите, изследванията, а не техните твърде свободни интерпретации, за да видят нашата гледна точка. Значи, вижте, въпреки че не сме правили много устояване, като цяло, до Първата световна война, учените, светът е знаел кое е това население. Значи, Артър Еванс, известният археолог, Откривателя на Минойската цивилизация. Да, той има много категорична теза. Вика, какво са македонци? Това са българи. Да. Това са българи. Той го пише в началото на 20 век. Във вестник Таймс. Така че, какво да ви кажа? Но проблемът е, че нещата, естествено, с времето се забравят. Ние не можем да искаме политиците и обществениците на Запад да знаят всички тези неща. Да. Но тези книги и някакви такива ясно формулирани становища, които са представени на световно известни езици, е добре да се разпространяват, за да се видят нещата такива, каквито са, а не светът да чува, абе, как така една държава се опитва на друга държава да наложи историческия разказ. Господин Димитров, а защо частно издателство го прави, а не държавата? Най-болезненият въпрос. Значи, ние бяхме инициатори, но след това за наша радост се включиха и Македонския научен институт, Института за исторически изследвания на БАН, така че формалност е издателство, което имам честа да го ръководя и да организирам нещата, но бих казал, че това го правим колективен труд на над 100 човека. Вие не сте просто издател, аз ви познавам, вие сте и голям познавач на българската история. Вие как гледате на този спорт?
Емоционално или обективно? Значи аз се опитвам да предоставим трибуна на авторите, обективно да отразят документи и да направят техната интерпретация. И като резултат на това нещо мога да кажа, че първата част на книгата излезе миналото година на 1 декември 2021 година. До момента няма реакция по нея от някой да намерил някакви шупри в книгата. А тя има във всички библиотеки в България. Знаем, че има и в Македония, и в Сърбия, и на доста места и на български език отиде. До кой ще изпратите? Аз четох отзад на книгата. Значи, интересна е английската книга. Тя излезе юни месец, английския вариант. Тя е преведена от англичанин, да, който има българска и английска филология, с български редактор, който познава българската история. Книгата е направена така, че не българи да четат на английски език, а да четат англичани и чужденци на английски език. Тоест, всяко нещо обяснено по подходящ начин. И книгата, благодарение на Международния книгообмен на Националната библиотека, тя отиде в десетки библиотеки зад граница. Те са изредени във втората част на книгата, къде е попаднала. Да. Книгата, това число в Скопие, в Белград, в Москва, даже и в Токио е стигнала и в Щатите. В Съединените щати, благодарение на македонските патриотични организации, тя влиза там в библиотеки и идеята е да влезе в основните библиотеки, където се подготвя американския елит. В университетите, където има библиотеки от България, няма позиция българската държава. Там няма тази книга, ние сме проверили. И по също по английската, тя се от външно министерство се разпространява, Министерство на културата и Президентство на Република България. И очакваме с интерес каква ще бъде реакцията на македонските историци по тези две книги. Втората част на книгата излезе преди 10 дена. Все още е нормално да няма реакция, тя се превежда на английски език. А защо? Какво третира първата и втората част? Значи, първата се мечел, тя си е в националното освобождение и раната история. Те са разделени на два периода. Да. Значи, първият период обхваща времето, както вие казахте, от древността, още от началото на цивилизациите в България, на земите на България и днешна Македония, и стига до, на практика, Балканските войни. Тук се включва в един този голям период, се включват много процеси и тук много колеги, включително археолози, включително етнографи, лингвисти, не само историци, проследяват какво се случва. На практика мога най-общо да кажа, че това е така, въпреки трудностите, тежестите, това е все пак оптимистичния период. Това е време дори и до Балканските войни, въпреки че те са част от Османската империя. Да. Това е време, когато има български училища, български църкви, българският революционна организация. Всичко това все пак е с надеждата, че ще се реши въпроса. Втората част вече разглежда трагичния период. След Балканските войни, след Първата световна, поделянето на Македония главно между Сърбия и Гърция, как вече започва една целенасочена политика за унищожаване на българщината в тези райони. Как тя се води до Втората световна, как тя се води след Втората световна. Как ми след Втората световна. Ми вече ви сега. Значи в първият вариант това е, ще ги правим истински сърби. Прави сърби и ако отричат, бой. Те се наричали Южна Сърбия. Южна Сърбия, т.е. те са истински сърби. Този механизъм 20 години се оказва, че е без успех. Няма как. И тогава идва, за съжаление, по-лесният и по-осъществим проект. Добре, вие не сте сърби, но не сте и българи. Вие сте македонци. Вие сте нещо различно. И вече пък започва македонизма, който обаче македонизъм се гради на антибългарска основа. И вече тук особено силно се ускорява след Втората световна война, когато югославската държава с цялата си мощ, с всичките си институции, вече въдворява език, въдворява, почва да създава тази македонска история и всичко това, целият този разказ, който малко ли по... Така че този проект ще се окаже по-успешния. За съжаление... Не. Ние както отворихме така, нали, след промените архивите, в Република Северна Македония или в Югославия отворени ли са архивите, за да се види, да речем, какво е правила техната държавна сигурност, УДБА, че е преследвала хора с пробългарски настроения, най-меко казано. Значи този въпрос продължава да стои в Република Северна Македония. Да почитат истината самите северномакедонци. Значи там има сериозни проблеми, не само с документите на УДБА и на техните секретни служби, как са преследвани за българофилия и за комунистическата партия. Сега,
Доколко е вярно, не знам. Моите колеги от комисията казват, ами всичките документи са ги взели след разпадането на Югославия и са в Белград. И ние трябва да ходим да ги четем там. И вече, т.е. че те не разполагат. Че има някакви документи, които са им дадени, те са били малко или повече достъпни, но аз в никакъв случай не мога да сравнявам, че както в България се отвориха архивите. Това, което ние казахме, историците го нарекохме архивна революция. Значи в България се отвориха архивите на институциите, отвори се архивите на партията, на политбюро, отвориха се накрая архивите на държавна сигурност. България на практика нямаме. България има един съвсем европейски съвременен режим на архивите. Значи вие имате възможност да прочетете това, което е за миналото, без да имате спънки. Това не е така в Република Северна Македония. Те дори повечето са дигитализирани. Аз ма те вече имате в интернет, са да. Качени повечето важни документи. Всеки може да ги прочете в сайта на дирекция архиви, Държавна агенция архиви. Така че това, ми вижте сега, това, което ми прави впечатление, те избягват работата с документи, защото не им е изгодно. Аз като нашата комисия работи по учебниците. Ми аз съм изненадан, за първи път виждам световната практика, учебници за деца, в които освен текста, в така наречената методическа част няма документи. Викам, добре, не им ли давате на децата някакъв отказ от документ, който да го прочетат? Да. Защото това е навсякъде. Това е в българските учебници, това е в западни и в руски, във всякакви учебници, да, след да. Текста на учебника има въпроси и коментари към извори. Дори в мое породедознание, аз съм на 52 отзад, има извори, цитати някакви. При тях го няма. Това е много показателно, защото те са наясно, че те, децата, трябва да знаят не извора, а коментара към извора, който е направил. Господин Димитров, а вие как гледате на този спор? Какво да прави България, за да е по-печеливша позиция? Въобще има ли печеливша позиция в този спор, който е дълбоко неразбираем за европейца? Вътрешно съм убеден, че трябва да се покажат документите и истината за този уникален процес, който е извършен от Титова, комунистическа Югославия. Как е фалшифицирана българската история? Ние тук това го знаем. Знаят го много хора в Македония. Ние трябва да информираме света с това. И то само истината, и това се опитваме да не допуснем в нашите книги, да има такива фриволни, патриотични, в кавички говоря, или пък да се езика на омразата или нещо друго. Просто документите говорят. И се надявам, че това е успешната работа и това трябва да го направим, каквото го направиха сега в момента, впрочем и Американския конгрес, който отхвърли две проекторезолюции, които се опитваха да пренапишат македонската история. И то, да, това да, за месец на македонската култура. Да, месец. Че вторият човек след Христофор Колумб е македонски мореплавател. Така че тук академик Бешевелев е казал един много мъдри думи, които така много ги цена. Ние трябва да покажем само истината. Тя е достатъчна. Не е необходимо да измислим история и да фалшифицираме българската история. Но тя трябва да стигне до света. Това е големия ни проблем. Добре, да, тук политиката по-скоро като че ли пречи на историята. Имате ли чувството, господин Вачко, поне е член на комисия, че малко, как да кажа, политици се крият с мокиновото листо на историците, казват, а те там не се разбират. А всъщност, може би целият казус има политическо решение. Променят се учебниците. Както се е случило неведнъж в световната история. Естествено. Ами вижте сега, особено в Република Северна Македония, когато има отказ да честваме заедно, ето сега тази година има 120 години и Линденско-Преображенско въстание, има 120 години от смъртта на Гоце Делчев, водещ революционер. Ние предлагаме това да комисията да излезе с предложение за общо честване. Ето един мост, да кажем, имаме общи събития, които ни обединяват. Моите колеги от комисията от страна на Република Северна Македония постоянно отхвърлят такива предложения и това пък дава основание на политиците да кажат, ами те не са се разбрали в историческата комисия, следователно дайте да не ги честваме. Сега, вижте, факт е, че историческият проблем силно се политизира. В някакъв смисъл от двете страни. И в България има
политически сили, които също се опитват да използват случая, но особено това е силно в Република Северна Македония, където някои политически сили на практика се идентифицират с този спор и се представят като някакви защитници на македонския идентитет в противопоставяне на тези. Най-странното е, че го прави ВМРО, която е наследник на най-пробългарската организация. Като казвам пробългарска, меко казвам, на българската организация ВМРО. Вижте сега, това са доказателства както от документи на самата организация, така и чуждестранни документи. Значи, когато е убит Гоце Делчев, в полицейските доклади на Османската империя казват, убихме български войвода. Те не го определят по друг начин. Даже мисля, че има една статия в Нью-Йорк Таймс. Българиан лидер. Убите български войвода. Значи, както те самите, така и света ги определя като българи. Сега тези хора изведнъж защитават някаква кауза, която е точно обратното на това, което се отразява в изворите. Но, за съжаление, има много политика. Много политика в цялата тази работа. Вие, господин Митров, как си обяснявате? Вие, пак казвам, сте голям познавач на историята, издавате от години исторически книги. Как си обяснявате, да речеме, това, че те не искат да признаят българските си корени? Какво би им навредило да са наследници на Симеон Велики, на Самуил, на създателите на кирилицата? Това е една политика, първо, която е водила сръбската държава да ги противопостави на българите. След това, според това, което чета внимателно, Тито и Югославската комунистическа партия, Югославската наука тогава, също продължава това противопоставяне и решава да ги направи македонци, да направи Македонска народна република, измисли македонски език и в тези хора почва да се формира едно съзнание, което аз го нарекох културен геноцид и съчетан с физически геноцид. Всеки от тези наши сънародници, които не са приели тази политика, те са физически унищожени или са пратени по лагери, по затвори и са изолирани от този политически процес, който се развива в Република Македония. И тази история е сложена на фалшива основа. Например, тук документите, които показваме от героите, които правят тази промена, те са българи комунисти, например Лазар Кулишевски. Той с една молба тук се публикува до цар Борис III и твърди какъв българин и как се отрича от комунистическите идеи. Също бащата на Михайло Апостолски или Михаил Апостолов, който моли за освобождение от плен на българския министър на отбраната тогава или на войната, не знае точно как се е казвал, също доказва своя български происход и както е служил и е искал да служи българската армия. Това са неща, но за съжаление успешно става. Защото ако преди 1941 година това са го правили сърби, сръбска полиция, сръбски колонисти, след 1945 година това го правят българи, които защитават тезата на македонизма. И те го прилагат доста успешно и жестоко. И аз мисля, че това е един принос въобще към идеологията, която развивал Сталин. Съчетано македонизъм с коминтерна. Идеите на коминтерна. И то приложено успешно и днеска виждаме неговите резултати. Той е син македонец, така да ме етап се. Той казва, аз съм македонец, баща е македонец, чак дядо ми е бил българин. И това просто е масово. Те се обърнаха гробовете на своите предшественици. И това трябва да го покажем. Както нашите сънародници в Македония и на македонските граждани, тази измама трябва да я покажем. Както и на света, на световната научна общност и на нашите политици в Европейски съюз и в НАТО. Господин Вачко, финален въпрос. Как си представяте този спор? Как се развива? Той изглежда като някакъв тунел без светлина, като някакъв тупик. Значи, особено напоследък. Аз си мисля, че на принципно изглежда абсолютно безперспективен и трудно човек може да бъде оптимист. Но от друга страна си мисля, че ако обществото в Република Северна Македония осмисли своите истински интереси, а не тези, които му се внушават отвън, ще разбере, че няма нищо толкова страшно, нищо няма да съсипе неговия живот, ако приеме, че въз основа на всички тези ясно представящи документи имало обща история, това няма нищо страшно да се случи. Напротив, това означава, че от тук нататък Република Северна Македония винаги ще има подкрепата на България във всяко едно отношение. На международно ниво, на българите към нашите събрати. Тоест, ако там самите политически сили снишат тона на омразата, престанат с тия, защото вижте, трябва да ви кажа, че там почти няма ден, в
който да не се появява в някои от централните вестници статия, насочена срещу българите. Почти няма ден. Ние тук никога не пишем срещу тях, но едва сега напоследък покрай тия истории с събития български представител се създаде една... Не, разликата е едно към хиляда. Там просто няма ден. Да. Това не е хипербола, в което да няма някаква антибългарска статия. Еми, когато ти помпаш антибългаризъм постоянно от определени среди, ако тези хора, нормалните хора, обикновените хора разберат, че няма нищо страшно от това да се признае, че нещо е било общо. Това само ще им открие перспективи. Никой не казва, че държавата си е факт и тя ще я има. И никой не иска към тази държава, няма претенции. Но нека да бъдем две братски държави, които се развиват заедно, които са имали общите истории и така нататък. Добре, благодаря ви за това гостуване. Господин Митров, благодаря ви въобще за книгите, които издавате. Вършите наистина едно много полезно и българоугодно дело. Ще се видим след рекламите по България ОНЕР, когато тук ще говорим за времената, когато България е била земеделски колос и затова ще ни бъде ли с новите цени на хранителните стоки по магазините с Йордан Малджански.